Здравейте! Искам да ви разкажа отново за фирма CartAG, за нашите бъдещи планове и за това, което правим в момента. Успяхме да затворим целият цикъл от вноса на автомобили, вноса на резервни части, успешен качествен сервис и заместващи автомобили, коли под наем. Разширихме нашето портфолио. При нас, за разлика от много други места, има налични автомобили, не само на картинка, които може да тествате, да проверите. Съответно, ние даваме гаранция за тези автомобили до 3 години вече. Освен гаранцията от 3 години, която ние може реално да изпълним, защото имаме сервис и резервни части, всеки автомобил се проверява още в Корея от колегите ни в Корея, River Trade. Ако се наложи, се изпращат резервни части оттам и всичко каквото е необходимо за конкретен автомобил. Нашия екип е достатъчно голям да може да обърне внимание на всеки наш клиент, независимо от покупката му. Може да направите индивидуална поръчка с цена и марка, която пожелаете, не само Kia и Hyundai. Ние внасяме от Корея абсолютно всички марки модели. С това нещо може да се запознаете с колегата ни Димитър, който ще направи подходящия избор заедно с вас. Съответно, имаме колеги, които ще ви съдействат при регистрацията в КАТ, брокерство на Generali. Много бързо и лесно стават застраховките, съответно после се оправят и щетите. Имаме доста гъвкави лизингови условия през различни банки, партньори и лизингови компании. Имаме и наш собствен лизинг. Заповядайте в CarsBG.